Както преди малко Сашо спомена, 15 милиона недоносени бебета се раждат всяка година в света, а в България те са около 6500. Това сочат данни от проучване на фондация Нашите недоносени деца, а още по-тревожното е, че почти 30% от преждевременно родените у нас получават тежки увреждания, като детска церебрална парализа или загуба на зрение. Пандемията изправи родителите пред още един проблем – ограничения достъп до новородените им рожби, които в първите критични дни от живота си имат нужда да чуват гласовете на мама и тате и да усещат докосването им. За изпитанията, на които са подложени хиляди български семейства, ще си говорим днес, а поводът е Световния ден на недоносените деца. При нас е една от създателките на едноименната фондация Нина Николова, която е майка на преждевременно родени близнаци, и блогърът и инфлуенсър Радостина Христова, популярна в интернет пространството като Радостна мама. Добре дошли. Радостна мама, здравей на теб. Нина, здравей отново. Здравейте. Да, всъщност, Нина, към днешна дата и ти си радостна мама. Въпреки, че си минала през неща, които не знам как се преживяват и как човек се възстановява, стана въпрос за това, че в момента близнаците ти щастливо се борят с онлайна, да. Но това е така финала на един дълъг и труден път. Как се родиха всъщност децата? Колко се родиха? Йоана беше 930 грама, Мартин се роди 1,170 кг, така че общо взето около 2 кг сумарно правиха двамата. Тя беше изключително малка, направо много страшна гледка. Най-страшното е в 29-та гестационна седмица, за да лежах за задържане, махнало кървене, много проблемна бременност, страшно проблемна бременност, даже не бях сигурна, че ще мога да ги изкарам до край. Знаете ли, някакси нещата, те са родени на 11 септември. Предните близнаци, които загубих, са родени на 9 септември, а едното близначе, което почина на 11 септември. И аз след една година, на датата, на което почина едното момиченце, родих Мартин и Йоана. И си казвам, нали, едно отишло, две са дошли, има някаква последователност, има нещо, може би, отгоре, което ти дава сила да го направиш. Това е нагласа всъщност да половината чаша дали е пълна или празна. Абсолютно. За да в такъв момент да имаш такава философия и такава нагласа, това е много голяма сила. Абсолютно. На 9 септември, като мина деня, аз казах край, сега вече ще ги рода 37-8 седмица. На 10 септември направихме едно парти и така през нощта ми се спука мехура, води в болницата отново. Много тежко раждане. Този път беше секцио, защото бяха много проблемни, в смисъл децата. Ако отворим една скоба, да питаме ти. Как наистина, сега от позицията на времето го казваш така, но в тези моменти, как се чувства една майка и един човек, който му се случва това нещо, да загуби децата? То нямаш време да чувстваш нищо за себе си, защото единствената мисъл, която имаше, да се спасат децата, да могат да ги чуеш как първия рев, който, нали, изваждайки от тебе детенцето, първото вдишване и така нататък. Нямаш абсолютно никакво. Просто първите няколко дни ти не живееш с това. По-скоро като оцеляване. Точно така, дали ти си спасен или не, първата ти мисъл е просто дали децата са живи, дали ще преживеят първите няколко часа, дали първите 24 часа, после първите критични 48 часа, общо взето това е първата мисъл. А отчаивала ли си се след това? Спадала ли си в депресия? В отчаяние дълбоко? Да ти кажа, втория път, не като че някакси много голяма сила имах. Това, че съм ги родила по-рано, имах някаква вяра, че този път нещата наистина ще са много по-положителна насока, че много по-добре ще развият нещата. Естествено, пак като влязах вътре в неонатологията, като ме извикаха на следващия ден, като се доближиш до ковиоза, като видиш всичките машинки, това цялото бипкането, всичките звуци и само гледаш как лекичко машината им помага да си повдигат гърдичките, защото те не можеха да... А то 600 грама е такова детенце? Да, това е две шепи, наистина, две шепи живот. Кое е най-страшното всъщност? Най-страшното е първо да не ги изгубиш, второ да не можеш да си ги вземеш вкъщи и вече нещо, което оттам, се поточва по няколко, да, по няколко месеци. Те повече от 3 месеца бяха в неонатологията. Имах възможност първите няколко дни да седа в болницата. Слава Богу, този път ми дадоха да кърма, защото първият път ми спряха веднага кърмата и казах, то няма шанс за децата. Общо взето с хапчета ми спряха кърмата, но аз тогава нищо не знаех за това. Какво е недоносено? Докторите казаха, че няма шанс за децата. Те, да, за съжаление, голяма част го казват все още.
И защо го правят това нещо? Ами някакси да те подготвят, не знам. Ти просто... Отиват и казват на майката, няма шанс за децата, ето ти е хапчета, привидите се. Ами горе-долу, да. Има го и до ден днешен с родители, като това е лоша това е престъпно. Пример. Макар, че наистина лекарите така доста се борят за децата, правят всичко възможно, имаме прекрасни лекари. Разкажи ни малко повече за това, доколко системата такава, каквато тя съществува у нас, в крайна сметка помага или напротив на родителите да се справят с травмата, която представлява само по себе си едно преждевременно раждане. За съжаление, COVID ни върна години назад. Всичко това, което ние с годините се преборихме като фондация, общество и лекари да постигнем в отделенията и после при изписването. В момента пак има много ограничения. Родителите пак не могат да влизат при децата си. Пак не се насърчава кърменето. Пак не се насърчава кенгуру грижата кожа до кожа. Това за мен са изключително вредни неща и знаете, че колкото повече майката до детето, толкова по-голям е шанса на детето да по-бързо да се възстанови, по-бързо да излезе. Ето, преди малко си говорихме, нали, за едни виртуални филмчета и за виртуалната музика, която евентуално успокоява човека за неговата болка. Същото и с гласа на родителя, с прегръдката на родителя. Защото когато майката влезе вътре в неонатологията, и аз влизах при Мартин Йоана, в момента, в който казах добро утро, добър ден на легарите, те почваха да мърдат и на тях им се участява пулса. Защото те усещат, единствено усещат и разпознават гласа на майката. Примерно в чужбина много често остават някаква дори дреха на майката, за да има мирис вътре в ковиоза. Разбира се, за да се разбрали, детето, когато се роди първата една година, то няма съзнание и изобщо друга гледна точка. Mm-hmm. То е едно цяло с майката. Той и майката е едно. Според него то е едно. То няма отделно мислен, отделен аз. Той е така и много често ние казваме, че детето не принадлежи на болницата, нито на неонатологията, то принадлежи на родителя. И родителът трябва да е до него. И знаете, че последните няколко години създадохме семейни стаи, където родителите могат да остават по-дълго време, където се насърчава кърменето, където се насърчава кенгуру грижата. В момента заради COVID-а, за съжаление, тези неща са абсолютно забранени. За хората, които знаят кенгуру грижа, какво значи? Кенгуру грижа е така наречената грижа кожа до кожа. Тя е измислена в Колумбия преди много години, когато детето се слага на кожата на майката, може и на бащата, може и на баба, на дядо, било и на лекар, за да може да усеща пулса на човека, да може да усеща топлината. Тоест, вместо в ковьоза вътре той да получава тази топлина, той получава топлината от човека, която се предава естествената. Да. И тогава се успокоява неговия сърдечен ритъм. Той много по-бързо излиза от едно критично състояние, когато детето е близо до родителя, особено на гърдите. И аз преди няколко години бях в Колумбия на един много голям семинар. Честно да ви кажа, там има родители по улиците, там колички няма. Масово хората ходят с бебетата вътре в себе си. И то и много татковци има, и много майки има, и е просто една прекрасна гледка. Добре, сега, какво се опитвате вие да направите в момента, предвид картината, която ни очерта? Ами в момента има така една инициатива за 17 ноември. Искаме да запишем гласа на майката на едни флашки и тези флашки да се раздадат в отделението с малки колонки, където евентуално да се пускат на децата, за да могат те, докато няма достъп на родителя до неонатологията, да слушат гласа на майката. Сега в момента сме пратили писма до всички неонатологи. Надяваме се това нещо да се случи, защото то се прави за първи път и смятаме, че това е една прекрасна инициатива, за да може поне детенцето, докато майката има възможност да отиде вътре в отделението и да го погледне, да чуе гласа и да чуе нейния глас. Иначе, естествено, работим за подобряване на грижите. В Шумен скоро Живот и здраве ще има нова семейна стая. Аз искам да благодаря на лекарите, че откликват на нашите идеи, на нашите желания да се подобрят грижите, защото една такава стая улеснява и тяхното време. Защото вместо да седи до родителя, той може да се грижи за друго детенце през това време. А ковьозите, какво положение се намираме с ковьозите, изобщо с тяхното модерно изражение, защото преди време стана ясно, че нямаме първо достатъчно и второ са много устарели. И така е, но в по-големите болници, в много места вече има достатъчен брой ковиози.
Така че там, там няма проблем. Липсата е персонал и вие го знаете това. Да. Липсата Радост, е на персонал. Ти се включваш в инициативата и това послание. Защо? Аз направо станах безмълна след историята на Нина. А за разлика от нея, аз се включвам в инициативата не защото съм преживяла този проблем. Моите деца, едното е преносено над 4 кг, другото е планирано, нали, над 3 кг раждане. Но всъщност това, което мен ме докосна е предварителните страхове на майките, т.е. цялата тая грижа, която те имат за себе си, за бебето преди да се роди, този страх да не се роди предварително, да не би да е недоносено. И сега ние всъщност виждаме, че някои родители, някои майки наистина раждат недоносено и след това не знаят какво да правят. Както ти каза, те влизат в болницата, болницата ти нареждат едни неща, а ти заминаваш вкъщи сама без бебето, което за мен е абсолютния ужас. И в следващия етап, който е още по-страшен, според мен, когато се върне детето вкъщи, ти трябва да имаш нужда, ти имаш нужда от професионална подкрепа и професионална помощ. Именно в тяхната фондация аз виждам такава структурирана и добре поднесена информация. Защото, примерно, когато аз започнах да споделям вашите каузи, инициативи, много майки ми пишат, да речем, когато са раждали преди, както и ти, нали, когато изобщо е нямало такъв тип външна подкрепа, че те наистина не са знаели какво да правят. Какво да правят с детето вкъщи? Не само с детето вкъщи, и с себе си, ага, и, с, да. И с този стрес, и с депресия, нали, ти си имала тази сила, но не всички родители имат тази Даже сила. Малко хора имат, според мен. И след това, то е толкова голям стресът ти да имаш новородено вкъщи, без да има проблеми, какво останало, нали, то да се нуждае от специфична помощ. И именно те ми казват, някои са ми писали, като видях, че започна да споделям, че тогава не са знаели за тази фондация, не са знаели за тези инициативи. Но в момента, в който се получи такава по-голяма популярност, те вече могат да отделят и дори да помагат на приятелки, на роднини, на близки и не само в София, което също е много важно за мене. Да, и слава България. Да, да включим наша зрителка. Има въпрос по темата. Писала е на страницата ни в Фейсбук. Очевидно, сега чакам колегите да покажат нейето. Николета Маркина. В Световния ден на недоносените е добре да повдигнете темата за липсата на животоспасяващи лекарства. Особено за недоносените по аптеките в момента. Майките са принудени да търсят през познати в съседни държави, за да лекуват децата си. Тоест нещо подобно на това, което ти ни спомена, не. Че си преживява самата ти по линия на нещо, което звучи толкова обикновено към днешна дата, като витамин D. Това, между другото, е много сериозен проблем за липсата на пломикори, вентолин и някои други лекарства. Особено при недоносените деца, когато много голяма част от тях развиват не само проблеми с слуха, очите, ами най-вече с белия дроб и така наречената вонфпулмонална дисплазия. Когато те имат наистина нужда от инхалации, особено с тези лекарства. Ма защо наистина... ви нямате лекарства? Аз питам като възмутен лайк. Ние в момента сме подготвили. Ами те наистина са елементарни. Ама защо ги няма? Ами няма ги, защото, примерно, няма вноз в момента, може би. Ние сме подготвили едно писмо към Министерството на здравеопазването, наистина, за да питаме защо няма. Наистина, в определени места, градове, аптеки няма и хората просто седат и си правят услуги по интернет. Аз ще ти дам една доза на тебе, аз имам малко останали, ще пратя на някоя майка. Нали? Ние си помагаме в интернет, но това не е начинът, когато детето изпадне и в задух и то не може да диша и то ти припада в ръцете. Ма естествено, че не, аз елементарно лекарство за един лев, което да може да направиш една инфлация. Ма месо ми говорят глупости по телевизията тук. Има го този проблем, аз го изпитах и върху себе си, защото, за съжаление, аз съм също астматик, развих тежка астма след едното раждане, не знам, може би от страх, нещо се отключи и знам какво е да не мога да поемаш въздух. Значи, какво се оказа, че на никой не му пука новородените недоносени бебета в България, които са над 6000 на година, това са 6000 човека, 6500 души, съдби, хора. Това цели градове са потолко в България и села взети заедно. Значи никой от уния не ги интересува това нещо за тия деца и няма ни лекарства. Ковьози пак, добре, че хора събираха пари да купуват. Не ги интересува нищо. Уния дето зад поне ден имаше избори за тях. Добре, за финал, какво би казала ти на майките, които в момента са в положението, в което самата ти си била преди 11 години?
Аз бих казала, че и винаги го повтарям, че трябва да имат вяра в децата си. Децата ни правят по-силни и по-любящи. Борейки се да оцелеят те самите, виждаме, че наистина ние трябва да сме силни за тях, да ги обичаме, да не спират да вярват в чудеса и просто да се радват на децата си такива каквито са. Те не са съвършени, те не са всички перфектни. Много от тях не са, много от тях не могат да тичат, да ходят, да говорят. Но те са нашите деца и трябва да ги обичаме. Благодаря ви много и на двете. Стискаме палци да успеете да направите възможно най-много. Да, благодаря ви още веднъж. Уважаем...